Добър ден, приятели! Завършваме се с Асфалт Екстрим. Та, мисля, че съм по-добър от миналия път. Та, ето я и нашата кола. Да си отворим боксовете. О, супер! Да разгледаме безплатните боксове. Айде. Така, какво ли ще ни се падне? Супер! Уникално, дами и господа. И последното. Супер, дами и господа. Значи, не знам изобщо какво ни се падна, но пак мисля, че ще ни хареса. Ах, така, някакъв алуминиум материал и Handling Part 2. Супер. Атос. О, какво си купуваш коли? Не знаех, че ги имат тези работи. Добре, да направим първо. А, да продължаваме с... Оп, чакай. Не сме взели тук всички глупости. О, тук не съм успял нищо да пробвам с новите карти. Next, next. Ще се направи да видим апгрейта. 750 ще дадем. Да видим, ще ни трябва един алуминиум материал. Още един. За сега ще ми трябват два, четири. Добре, хора, почваме. Така, тук мога да спечеля алумини, нитро и още някакви глупости. Тази карта е нова и че може да ми е съвсем малко трудно поне. Между другото гледах клипчетата и графиката е напълно ужасна, но ще се опитам да се постарая да оправя някакси а, лошата графика. Ще измисля начин и супер, то се бутна. Ей, леко е. О, сериозно? Веднага трябваше и аз да се бутна. На второ място от това. Леко е, стига, че само да ви каза, че това е с елиминации. О, май с елиминации. Аз не мога ли да изключа трафика по този път? И за Бога, защо ще карат тук? Не виждат ли, че ние караме? Кой трябва да им даде урок на тези шашавци? О, аз карам в обратната посока просто. О, сега разбрах. Добре. Избегнахме един. Още един. Добре, не. Защо? Защо? Не. Хайде по-бързо. Искам то да ли би. Първа позиция, дами и господа. И го бих. Бих го. Айде. Какво пише Мано? Мано Уин нещо си. Уоу, не знаех, че ще го бия.
Буквално той се спъна точно пред финала. Ох. Уоу, 1890. Трябва ми две умини. Само една. Нищо. Ще мога да си апгрейд. Уоу, 150, разбира се. Фри. Окей, супер. Аз мисля, че това ще ми се зарежда. О, я стига, имам един алуминиум. Един алуминиум. Стига, че. Не, защо го направих? Не. Оф. Чакай сега. Така. Ще играем на някаква друга карта. И ще се опитаме да направим едно хубаво състезание. Пак да ги биеме. Въпреки, че предишното състезание беше на късмет, буквално. А тук това ще си е класическо състезание на една обиколка с 8 играчи и се надявам да успея колкото се може да съм поне на първо място. Защото по принцип не си пада по ниските места, така да го кажа. О, и добре. Все още не знам на кое място съм. Не, видях. Трето, ама не трябва да гледам това. О, не. О, че съм на трето. Супер. О, не, не, не. Стига, бе, човек! Съм още на трето. Още на трето. Подли го този иска да умре. Аре! А, ти ще шегуваш, нали? Пак съм на трето място. На второ. Сега трябва да го бута и то първия. Бутай го, колкото се може по-бързо. Бързо, човек. Бутай го, е. Как ме изпревариха мазничко? О, да! На първо място, дами и господа. Но този път съм 100% убеден, че не е за късмет. Горе-долу. 1400. Супер, човек. Сега ще мога да си апгрейд. Защо не ми дава алумини? Окей, съжалявам, но се замислих. Съжалявам наистина. Сета, защо ще няма алумини? Добре, сега пак трябва да завърша на първо. Че- О, let's go, бе! Мултиплеер! Next! О, я стой. 35. 500.
40 хиляди. 33 хиляди. 15 хиляди. Много са скъпи тук количките. Но ще играем един мултиплеер. Join room. Класическото ще е. Що няма и нито. Колко лап? Не знам колко. Един лап. Една обиколка. Сега търси хора. За първи път ще пробваме онлайнчето. Много ни хареса. Така на мултиплеер. Та... Да видим сега. Кои са хората? Which for other players? Добре. Всички са с еднакви коли, дами и господа. Мултиплеера е страхотен. Уникален е. Добре, тук много се забави. Ой, кой? Уоу, тук ще завършим зле. Така... Сериозно ли искам съм на четвърто място? Стигаме, човек! Това е най-гадното нещо, което ми се е случвало през целия ми живот. Как може да се забият точно като мини-гол в мини-голф? Уоу, това е яко. Ей, чакай. Сериозно, на пето място от 6. Тима, това е излагация, хора. Сергей Б. Само 254. Нищо не съм спечелил. Next race. Оп. Извинете, хора. Стой. Стига, бе.